Абе, стига от тук, моля ти се. Как се танцува? Ти ме обадаш. И, боже, кой го измисли това? Сега съм много стоп, че съм тези обичам гол. Давай, тази си ти. Как ще съм, че аз съм скритизал за това, просто не остане. Идвай тук, що ми ходи, лягай. Ти от кога сте цветя? Че от тебе? Че да му вам от тебе са, от кой са? Ай, от мене. Картичка няма? Би трябва да има. Яси! За да я търсиш. Добре. Давай, това много слиш на тези цветя сега. Дами и господа, еротичен танц ще изпълнят Венета Харизанова и Илян Чакъров! И така де, имаме новина, съблякохме мъж. Уважаемо жури, господин Агапил. Венета Сексиранова, Харизанова. Беше много секси днеска. Беше една секси дива котка днеска. Така. Но наистина очаквах малко повече танц, очаквах много повече движение от тебе, Венета, днеска. Очакваха и да съм гола, ама ето и най-изненада не съм. Палюм гола! Това е хубаво. А вие нали ги хинтирахте с това, че той се съблече? Един път един мъж се съблече, ще сте аз гола. Не, си казала гола, отма се съблечен. Просто... Значи така, беше хубаво, но очаквах малко повече хореография, очаквах малко повече секси движения. Знам, че ти ги можеш тия движения. Така че моите очаквания бяха много повече. Да се надявам, че на илюминации ще видим още повече движения. Ако... Това го казах сега. Хубаво, че имаме нова дума в българския, която изразява съвсем друго. Нали? Благодаря, Митко. Благодаря, Митко. Благодаря. Това от мене. Венета. Благодаря, господин Гапил. А госпожо Раева, за вас? Ами аз също мисля като Памбош, че това е най-секси танца до момента. Наистина най-секси еротичният танц. Аз обаче тук ще кажа, че така... Чаках цялата вечер. Венета е толкова секси, че няма смисъл изобщо да я коментираме.
За мен е пък, така за разлика от Памбос, аз смятам, че имаше хореография. Може би наистина нямаше достатъчно движение, така както казва той, но хореография и сюжет имаше в танца. Аз обаче искам тук да кажа нещо, че аз цяла вечер чакам да видя един истински еротичен мъж. И го видях в лицето на Илиян. За мен е точно да. Значи еротиката е... Еротика има в погледа, еротика има в това как ще докоснеш една жена, еротика има в това какво ще й кажеш, еротика има в това само да седиш и да я гледаш. И аз мисля, че Илиян до момента е най-еротичният мъж на дансинга. И пак казвам, в никакъв случай не подценявам Венета, напротив, така аз много я харесвам не и всеки път го казвам. И мисля, че направиха така един доста секси танц, който ми хареса. Благодаря. Госпожо Маринова. Вашия танц аз възприех първо като огромна изненада и второ като огромно предупреждение. Не, правете това вкъщи. Изненада, не, напротив. Изненада, защото както вече всички преди мен споменаха, всички очакваха да видят най-сексапилното момиче в това шоу, поне малко повече разсъблечено, не толкова наоблечено. Не, на мен и това ми стига. На всичко си доволен, стига да е това красиво момиче отпред. А предупреждението е към тези, които имат аспирации да стават шефове. Винаги един мъж може да се постави в подобна ситуация. Много оригинална идея и танц, който аз съм сигурна, всички са наблюдавали с удоволствие. Благодаря ви. Благодаря. Ние сме сексуално тормозени. Това е факт. Отидете при Елена. Елена, ти си. Ето това е съвременната жена. Видя го, взе го, съблече си го, видя как изглежда, хареса и прави си каквото си прави и го отхвърли. Журито каза няколко неща. Първо, че това е най-секси танца, най-еротичния. За Илиян, че е най-секси танцора. Лично аз не съм съгласна, защото мисля, че видяхме много секси мъже тази вечер, както и жени, разбира се, с много еротичен заряд. Искам твой коментар. Аз ще продължа коментара на Вера. Аз видях в този танц как един млад български бизнесмен прави кастинг за секретарка, която в началото му даде документите си, Вет, той въобще не го погледна и си мисля, че неговите искания са били да е между 20 и 22 години, да е с 30 годишен трудов стаж, да владее 5 езика, компютър и да прави това, което те направиха в танца. Супер, много ми хареса. Хайде да видим и оценките на журито. Уважаеми съдии, моля дайте вашите оценки. Господин Агапио. 8. Госпожо Раева. 8. Госпожо Маринова. 7. Вашата оценка е 23. Много, много изненадващо след този невероятен коментар на журито. Памбос каза, че това му е достатъчно. Госпожа Вера Маринова каза също много хубави думи за Илиян и за теб, както и Илиана. Твоя коментар, Венета. Това е защото Памбос не иска на илюминации. Пак да ни гледа. Иска още веднъж да види това. Това. Ти, господин секси? Аз имам чувство, че уважаемото жури страда от раздвоение на личността. Докато дойдем до тук, нещата се променят. Цялото си уважение го казвам. Хайде да тогава да видим дали зрителите пък могат да променят нещо. Разбира се, че могат и това се вижда всяка седмица. Ако това нещо ви харесва, искате да го видите отново, но не на елиминации, а да танцува в друг танц, другата седмица, можете да пуснете SMS и да направите обаждане на 15310 за всички мобилни оператори или пък на 0900-55310 за фиксираните абонати. Митко! Да. Благодаря ти.